Добър ден, дами и господа, ето и че нашето заляване се завърна. Малко да пустим. И напоследък не сме правили клипчета, не знам защо, но... Чакай да не начиш. Той е ли той? Тебе да не те изгубиме. Трябва да помним. Дами и господа, както виждате, не сме правили нищо ново. Да ви кажа, че братовчет ми сега отсъства. Май е болен. Помня. Но мисля, че на другия клип там да е тук. Да, не знам дали правим още един клип. След че дърго. Чуби се. Не знам, господа, няма нищо ново, което да ви кажа, но ето, копаме с дърво. Това да помня, нямам се остатък. И така. То няма нищо ново, така че. Няма нищо да направя. Бил. Телата махали. Мисля това ли го да купим сега. Там господа, тук не знам какво ще правя. Мисля да се правя някаква фермичка. Бе! Преди снимахме една по-стара версия, но тази по-нова, защото ето можеш да слагаш тук. Ето, вижте. Така, тук ми е дърво, тук ми е брадичката. И така. Там, господа, няма нищо особено, което да ви казва. Така трябва да се нощите. Няма да ми стигне. Така, доста е тъмничко в стаята. Това ще се вижда. Може да справим ферма, не знам още какво. Дали ще е за хора, тук ще освети. Бе, затворите и ходят с паклички. Да някой крипър не се спавне. Верно ли на факли? Ще направя. Не, един етаж. Както ви казвам, няма нищо особено. Решихме. Мисля, че на другия клип ще ходим и там. Там горе. Там. И така.
Аре, да засури се. Така, може да изчакате само да светна. Така. По-хубаво да се вижда, да. Така мисля. Какво ще направя сега? Там долу. Не, ще го гаса. Това, това. И накара. Там, господа, ламарам клоните. Айде бе, кръв. Мисля, да се бия малко. Там трябва да чекам да стане още. Скоро нема стане. Да се така заядеме. Бамбук. Ето ми лапчетата. Опа! Чакай ме! Давай! Назаден! Дай! Така. Паркирахме. Това. Как ставаш? Ей, стой! Вау! Та лодка ще ми джапне. Ей! Така, сега може да се направя... Как трябва да го... Опа! Дами и господа, клипчето ви хареса. Споделете, напишете в коментар, ако искате. И така. Абе, няма нещо да се падна така. Да си подгледа малко кукушки. Не. Коко. Има коки. Коко. Има така още две кукушчици. 3. Айде коко. Айде коко. Кокич. Елат коко. Коко! Ела! Хайде, елате. Елате? Кокошки! Ей! Кокошка, да влезем тук. Спирай. И така, дами и господа, това беше всичко от този клип и надявам се, че той е харесал. Чао!